бъде си деца. Браво! Аз, Петко Петков, се вричам от този ден нататък. Сърцето ми да бъде подслон, а обятията ми дом на Гавриел. Да бъде за нея огън, на силата в нощта. И сълзата да хода в нощта. Те обичам. Подкрепям и обързам. Като съпруга и майка на нашите бърка и стара. Благодаря. Слави гнездо са вили, влюбени пръстени менили, ситно се негерче пей, път да ви бъде сполука, люлката, рожката бука, радост домаката край. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас, отпечатък за вярност, преданост и честност, на мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Ставете си пръстените.